Централната избирателна комисия информира, че на 6 ноември, едновременно с изборите за президент и вице-президент на републиката, ще бъде проведен и национален референдум, чрез който ще се извърши пряко допитване до българските граждани по три въпроса. Право да гласуват в референдума имат българските граждани, които са навършили 18 години към 6 ноември, не са поставени под запрещение, не изтърпяват наказание лишаване от свобода и имат постоянен адрес в страната към 8 август.